Новини. Добър вечер, вие сте с обзорната емисия новини на медийна група Добруджа за днес, 14 юни. С листовки и протест против законопроект Българска автомобилна камара, автобусите, тръгващи от автогара Добрич, се включиха символично към протеста на превозвачите в страната. Всички коли, които по график трябваше да тръгнат в 14 часа, потеглиха без закъснение. За сега ние подкрепяме протеста, но няма да създаваме някакви големи аномалии. Раздали сме листовки на превозвачите, защото той има много фирми, които изпълняват дестинации и вече всяка фирма сама се решава, но ни пътнически превози няма да създаваме някакви проблеми. Ще се тръгват на време автобусите. Вече ако другите фирми решат, но до сега нямаме заявени от тях такива искания и за сега само един вид мълчалив протест срещу новия законопроект. Така или иначе, шофьорите всички са запознати да, с... Да, раздали с ним листовки, те знаят, ако някой има някакви претенции, може да кажат, но за сега няма да има. Просто пътниците няма да усетят, че има такъв протест. За лична среща с кмета на Добрич настоява в ефира на радио Добруджа слушателката Виолета Георгиева. Кметът Йордан Йорданов прие поканата и срещата се състоя вчера на уреченото място. Георгиева искаше да покаже на кмета каква джунгла се е образувала от булевард 25 септември по посока Гробищния парк. Ден преди срещата работници на общинското предприятие Устойчиви дейности и проекти бяха окосили посочения терен. Исках да минем по трасето, което сега ще минем, за да погледнат всички хора, за какво става на въпрос. Тук беше джунгла. До вчера беше джунгла. Преди месец време се обърнах към кмета с едно предизвикателство да минеме двамата, за да видя за какво става на въпрос. Той откликна след един месец време и каза, че не знаел, че по график 12 и 13, той определи датата, когато на 13 ще се срещнем в 16:30 и каза, че не е знаел, че по график ще се почиства това трасе. Но за мен беше голяма изненада това, което вчера се случи. Минавам по пътя и виждам, че това фирмата работи, чисти и всички работници казват, че нас ни изпратиха поспешно, вземаха ни от авиограда да дойдем тук поспешно. Кмета утре ще минава с телевизията да заснема. Ето как отговори кметът на Добрич Йордан Йорданов и управителят на общинското предприятие Устойчиви дейности и проекти Калин Рачев. Може би от по-малко от месец сме приели поканата на госпожа Георгиева. Съжаление, вие знаете, чисто физически не успяхме по-рано да го направим. Всичко, което сме възложили на господин Рачев, се движи по график. Той е днес тук с нас. Може да ви покажа и графика. Мисля, че си го е взел, тъй като му наредих да го донесе. Може да видите във всеки един район кога по дати, какво се изпълнява като дейност. Нека да уточним, че това все още не е довършено. Господин Рачев ще има ангажимента, тъй като има и друг вид отпадък, изхвърлен от така, някои. Трябва това също да се почисти и да се направи на цялостна оборка. Самото косение, нали, искам да кажа на госпожа Георгиева, също не е достатъчно, на мен не ми харесва. И то отново ще бъде възложено за допълнителна почистка. Не мога да коментирам думите, че някой някъде е казал нещо, защото кмета щял да идва. Не, направете утре, дайте да видим, да отидем и на други места. Аз още с началото на сезона и на други ваши колеги казах, че наложих в предприятието всяка една група, тъй като те са три групите, които извършват почистване на тревата и на клоните, да изготвят графици. Всяка една група си има график за месеца, месечен график, който се стремим да спазваме. Така или иначе обаче им не са и рядко случаите, когато се налага да пренасочваме хора по спешни сигнали, да пренасочваме хора от едно място на друго място, да разделяме групи, да ги правим на три или нещо такова. Но по график наистина, ето графика, който съм го утвърдил аз в края на месец май, трябва на 12 и на 13 колегите да почистват тук. Беше огледано и създаденото по думите на Георгиева на близо микросметище. Искам още на едно място да отидем и да го видите просто къде е сметището, нерегламентирано, пак е общинския. Там излизат плъхови и мишки оттам. Това нещо ще бъде всъщност бъдещия паркинг за репатрак. Доколкото виждам, те просто са струпали тези отпадъци в едната част, ще бъдат извозвани сега и ще се влиза вътре да се работи по паркинга за принудително преместени автомобили. Така наречения репатратор.
Така че това нещо, да. Това нещо и в никакъв случай няма да изглежда по този начин. Добре. И има нареждане от наша страна паркинга да се преведе във вид до края на месец август, по спомен казвам, до месец август. На церемония в художествената галерия в Добрич вчера бяха раздадени наградите на конкурса за млади художници на името на ротарианеца Христо Господинов. Право на участие имаха всички млади творци от 4 до 19 години, живеещи в Добрич, които бяха разделени в 4 възрастови групи. Получените творби са били 154. При най-малките от 4 до 7 години първа награда бе присъдена на 6-годишния Христо, който е внук на Христо Господинов. Организаторите на конкурса от Ротари клуб Добрич отчетоха много силно участие с много интересни творби. Всеки град, всяка общност има своите изявени представители, които трябва да помни. В сферата на изкуството ние се опитваме да ви накараме да помните една личност, която е останала наистина в историята на нашия град. Това е Христо Господинов, попрякор печката. Той беше ротарианец. По тази причина Ротари клуб Добрич основа този конкурс за детска рисунка, за да се помни и предава неговото име. Аз много се радвам, че тук сред нас е дъщерята на Христо Господинов, Велина Христова. Участва и беше оценен по достоинство и най-малкия представител на семейството, внукът на Христо Господинов. На събитието присъства и Велина Христова, дъщерята на Христо Господинов, която дари децата със значки с автопортрет на баща й. Много се гордея, че нашия град продължава да има изключително млади хора. Само ще спомена, че моят баща работеше в сферата на графиката, приложната графика, монументалното изкуство, керамиката и така в смесени техники, разбира се, много монументални неща. Как да ви кажа, най-важното, което ми се ще да запомните за него, предстои така една книга, която смятам да реализирам до година, но тази книга има да се събере материал, да се оформят много снимки, да се пишат много картини. Ще бъде предшествана от изложба на 21 август, тук от тогавашната галерия, която в момента подготвяме. Така че на всички така ще имам време и удоволствие да ви съобщя, да ви поканя. Може би ще ви харесат, предполагам ще бъдете изненадани. За него просто колкото да се каже не е достатъчно. Само искам да ви кажа, че беше човек, който никога не се предаваше и нямаше нещо, което да го спре. Просто така, един много пълноценен интензивен живот, пълен с много изкуство, творчество и приятели. Така че пожелавам на вас един много богат, много творчески живот. И винаги да вярвате в себе си и тази първа стъпка е така на подкрепа по вашия път на творчеството да бъде. В последното за този сезон издание на Животът е пътуване се отправяме заедно с нашия гид Зорница Рашева към близката, но непозната и не толкова популярна като дестинация Молдова, където през последните 3 години може да се пътува и само с лична карта. Молдова е едно приятно място, в което можем да видим наистина едни много силни традиции, свързани с винопроизводството. Тя е изключително близка, грубо казано, дори и като километри до нас, но за момента не е толкова популярна като дестинация. Само искам да отбележа, че в последните 3 години може да се пътува и с лична карта. Не е необходимо да имате задграничен паспорт, което със сигурност малко ли много така облегчава нашето пътуване. Тя не е много голяма държава, около 33 000 квадратни километра е нейната площ, но смея да кажа, че е изключително интересна, все още много неразгадана. Единственият минус, бих казала, това са нейните пътища, иначе е изключително евтина дестинация, наистина с уникални традиции във винопроизводството. Небезизвестният микробиолог Луи Пастьор казва така: бутилка вино съдържа много повече философия, отколкото всички книги на света. И със сигурност това до някаква степен е вярно. Характерното е, че около Кишинев има... Всъщност винарните са изключително много, но в най-близките до столицата са две много големи винарни. Едната е в рекордите на Гинес записана, това е винарната Милещи Мичи, и втората по големина е винарната Крикова.
Това са всъщност по-скоро винохранилища, които се намират под земята. В близост около столицата е имало на времето варовикови галерии, където се добивал варовик и голяма част от днешният Кишенев, който виждаме ние, всъщност е изграден благодарение на този варовик. Тези тунели са останали празни. Това са ни огромни кухини. Само Милещи Мичи има на практика подземни тунели с обща дължина от 200 км. Утре ще преобладава ясно и слънчево време с времени увеличение на облачността. Ще духа слаб вятър от изток. Минимална температура за Добрич 14 градуса, максимална 29. В събота отново ще бъде предимно слънчево. Значително увеличение на облачността се очаква в неделя, когато са възможни и валежи.